Без да пречиш. Не, аз отварям, аз отварям. Мъжете се, момчета. Кой на досвирката? Аз не чух. Аз не чух. Как е малко? Започват, да. А тут дъжда ще измие. Няма да бъде. И да измиеш, да почне да направи пак на... Обърни се! Чай! Няма да ми пречиш само. Мати, отвори! Давай, Мати! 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 Дай ме отзад на Силвен. Добре, Мати. Браво, бе! Хайде! Хайде! Гол! Браво на всички! Браво, Мати!